Ето водорано. Не хваща цяло. Има така. Да, много е. Това колко? Много е трипи. Гледай. Тук ще се повъркаш. Само ме вържете. Пълна лудница. Пускайте. Аз там точно до уния стълбички на гъби си мислех, че се крие от хората. Хванах едно мини дръвче. Това за гъби ми се е записало на видеото. И ми записало се. И на мен също. Всеки половин час чета 8 минути. Много градско ми става. Стига! Една снимка. За бъдещето. Колко е яко. Да, много е готино. После не стани като професор, давай. Давай за стани, не съм снимала. Снимаме една ската. Точно така. Или се дигни ръката, може и ти да си гръб, не е нужно да се дигна. Дигни ръката, все едно ти е много весело. Човека да направиш черно върху жълто. Бос, знаеш какво снимам? Вие ставаше така и аз ще скоча с едно. Давай. Бяло? Черно ли? Моля ви се, просто Не е толкова черно. Гледат сиво. може ли просто да не сте горе, да сте долу? И то нощният транс. Виждам, че ти е толкова силен. Ами, на времето беше първоначално пуснат. И аз се садих и съм изнизал много често. 2-3 часа хоп на руско. Е. Вече